Здравейте, приятели! Днеска искам да направим един тест на акумулаторни батерии от най-ново поколение, които батерии са уникални за българския пазар, тъй като не се предлагат много. Има ограничено количество, което се намира в България, тъй като са нова технология. А именно това са литиево-железни батерии. Литий-ферро-4 се водят тези акумулатори. Един елемент от тях е равен на 3,65 В в заредено състояние. В момента аз ги дозареждам от зарядно устройство, тъй като са 4 елемента, 1, 2, 3, 4, свързани последователно чрез винтовата сглобка, която имат. Крайно напрежение трябва да е 14,6 В. Изчакваме тока да падне. Виждате, тока е 110 мА. Плюс-минус 10-20 мА. Оставяме така да се дозаредат на 100% и ще направим тест с товар. Специален изкуствен товар. Ще ги натоваря с 6 ампера, тъй като производителя им дава, че може да бъде консумирано 6 ампера постоянен ток от тях, а за късо време максималният ток може да достигне 60 ампера. Забележете, под късо време разбираме за 3 секунди 60 ампера ток. Пикови токове един вид. Ето тук пада тока на 80 мА. Скоро ще бъдат заредени. Не е нужно да се зареждат до край на 100%, тъй като всяко зареждане до край е минимална разликата между него и зареждане на 95%, тъй като един вид 5% те са нищо, обаче пък удължават живота на батерията. Тие 5%, ако не дозареждате батерията, по-дълъг живот. Споменах живот. Тези батерии имат живот 10 години и минимум 2000 цикъла заряд-разряд, ако всичко се прави както производител е написал. Разбира се, те трябва да се зареждат с зарядно устройство, което е за такива акумулатори, литий-феро акумулатори. Според моя прецизен уред, напрежението веднага е вече 14,65 и тук изправителя показва 60 мА, което е достатъчно, за да почнем експериментите. Изключваме зарядното устройство. Ето го, изключих кабела. Както виждате, няма ток. Това беше кабела, който изключих. И сега ще правим експерименти. Ще натоварваме акумулаторите с изкуствен товар. Предполагам, че се вижда напрежението на уреда и на акумулаторите. Ето го. В покой 14,58. И започвам да товаря. Плавно. На 1 ампер. 1,1 ампер е в момента. Тока. Качваме го плавно. Да се вижда по-добре дисплея. Приближавам камерата. Плавно покачвам тока. 4 ампера. Стигнахме 5 ампера.
5800 и оставаме на 6 ампера ток. Това, за което говоря. Напрежението падна на 13 волта. Разбира се, има загуба и по кабелите. Колкото и да си мислиме, че няма, кабелите също са някакво съпротивление. Ето, ще го центрирам, ако мога точно 6 ампера. Не може, разбира се. 6,02 ампер-часа е консумацията в момента чрез този изкуствен товар. Пипаме батерията. Батерията е напълно студена. За целта ще използвам един инфрачервен термометър. Да ви демонстрирам. Ето, температурата на този акумулатор 23,7. Минавам към следващия. 23,6. Ето е температура. Проверяваме и другия. 23,4. Проверяваме и четвъртия акумулатор. 23,6,4. Нека провериме тук температурата. 26,8. Ето, ще провериме на моята ръка температурата, за да видите, че термометъра работи. 32,6. Ако виждате температура 65 градуса, това е температурата на транзистора на това устройство. Гледаме, че тока ни е постоянен 6 ампер часа. Откакто са натоварени батериите с 6 ампера, са минали 3 минути и 39-40 секунди. Виждате напрежението 12,78 и не мърда. Още веднъж ще подчертая, че в момента правя тест на литий-железни батерии, литий-желязо. Ново поколение батерии, търпят презареждане, търпят почти пълно разреждане, без да бъдат унищожени. Много важни параметри са дългият живот, 10 години живот, многото разряди, 2000 като минимум. Ако не ги зареждате на 100%, а ги зареждате до 80%, може да стигнете до 5000 разряд заряда. Разбира се, и консумирания ток, ако не е 6 ампера, както аз в момента правя експеримента, е примерно 4 ампера, отново удължавате броя цикли от 2000 на 5000, така че трябва да, ако желаете да ги ползвате още по-дълго и да забравите кога сте сложили тези акумулатори във вашата лодка, във вашия мотопед, във вашата кола, тъй като те се ползват и за леки коли. Много по-добри са от литий-ионните, които познавате на пазара. Както виждате, тока не мърда. Напрежението не мърда, тока е 6 ампера. Отново да провериме температурата. Ето тук се качи на 33. Пробваме на батериите. Температура 23,7. Пробваме към другата батерия. Отново 23,7. Пробваме към третата. 23,9. И ето на четвъртата. 23,7. Пипам. Студени батерии. 6 ампера ток на консумация. Погледнете напрежението, какво се случва.